Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Виктор Марино се интересува от това по какъв начин информацията за виртуалния сейфти кар стига към пилотите, как биват информирани и как стана така, че при рестарта на състезанието зелен флаг заради при ситуацията Ръсъл Перес не успя Чеко да реагира правилно, как също така спазва делтата при движение с определена скорост. Значи има пряка връзка между автомобилите и рейс контрола, специално в ситуацията с виртуален сейфти кар. Естествено има и връзка пилота със своя отбор. Сега в случая, който се случи във Франция, имаше проблем с системата на FIA, която оповестява прекратяването на движението в условията на виртуален автомобил за сигурност. Тъй като те имат, както FIA обясниха, хардуерен проблем, имат защитена система, която двустепенно да предаде информация към пилотите и респективно към отборите за рестарт на състезанието. Оказва се, че когато първия модул или, как да кажа, първата степен на програмата казва, че състезанието ще бъде рестартирано, примерно това се случва, когато примерно Перес и Ръсъл са някъде около 9-ти завой, започва обратното отброяване, нали, до 0, но има бък в системата, нещо се поврежда и започва ново броене, което идва в 11-ти завой, малко по-късно, и вече при цялата тази двустепенна информация към пилотите, по една или по друга причина Перес не разбира конкретно, че състезанието ще бъде рестартирано след някакви секунди и влизането вече в 14-ти завой, където Ръсъл го изпревари. Сега, какъв точно е проблема в тази комуникация, аз често казвам, не можах да разбера, но при всички случаи цялото управление на автомобилите в условията на виртуален автомобил за сигурност е електронизирано. И тъй като втората част от въпроса е свързано с това как те знаят делтата, към която да се стремят при движението си в тези условия, тя е изписана на воланите и тя идва на базата на тренировките, там 80% от обиколките са седи какво си темпо, намалената скорост в движението за тази ситуация, каква е точно, и те имат буквално сектора изписан върху волана и горе-долу се движат с тази скорост. Трябва да са много близо, да не загубят темпо, да не слезат много под тази граница, защото тогава при рестарта, примерно, останалите вече могат да са реално по-близо до тях, ако пак не са прекрачили границата, но са по-близо до нея. И тънки моменти са, разбира се, но специално в този случай, сега от Red Bull доста протестираха за това, че информацията не е била коректно подадена, но пак казвам, аз не зная точно как Чеко не разбра, че състезанието се рестартира и той трябва да се защити по някакъв начин от това, което направи Ръсъл. Ръсъл реагира великолепно, долепи се максимално, стартира по-добре загрети гуми и в крайна сметка го изпревари. Наистина има, може би, в тази сфера още елементи, които трябва да се изчистят. Примерно във всеки един момент при виртуален автомобил за сигурност да бъдат информирани пилотите, какво предстои малко по-напред във времето, но как точно вече може да стане, това е друг въпрос. Знаете, във Формула Е, примерно, има връзка между рейс директора и всяка една кола. Или в Люман. Тук е малко по-различно, но факт е, че ситуацията бе така каквато е и Перес загуби, защото според мен не реагира по възможно най-добрия начин. Сега дали имал и той някакъв бък в радиото или нещо, по някакъв начин комуникацията не се осъществила. Наистина, аз честно не можах да разбера. Red Bull бяха недоволни, нали? Казаха, че ситуацията не е коректна и в крайна сметка обаче резултатите са такива, каквито са. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.